Предаването сутрин с нас продължава сега с следващите ни гости. Те са представители на едно новоучредено сдружение. Това е клуб за бъдеще Стара Загора. Председателя и заместник-председателя са в студиото. Янко Тодоров Янков е председателя, а Милка Колдамова е заместник-председателя на клуба. Здравейте! Здравейте! Този клуб, преди малко стана дума, като си говорихме с вас, е един от клубовете, които са учредени в цяла България, защото той е свързан с инициативата Капачки за бъдеще. Това разбрахме. Точно така. Оттам идва, нали, идеята. На вас да дам първо думата, нали? Добре. Всъщност, клуб за бъдеще Стара Загора е продължение на Капачки за бъдеще на господин Лазар Радков. Идеята е да се създадат местни структури, за да може по-лесно да се правят местни инициативи, да се привличат повече хора и общо взето, нали, тя организацията се разрасна доста, кампаниите са много големи. Идеята е така да се подпомогнем и на местно ниво, както и на национално. Естествено, приоритет остават националната кампания за събирането на капачки, като тук на местно ниво ще подкрепяме местни инициативи, т.е. наши създадени или подкрепяме други. Тоест, няма да са единствено свързани само с капачките. Самото начало обаче ми се иска да изясним темата с капачките, защото най-често срещаните критики и упрека към тази кампания, че, нали, държавата не е държава там, където се събират капачки за детска линейка, примерно, или за детски оборудване. Това не е ли признак за една немощ от страна на обществото и по-скоро на държавата? Ако тръгнем в тази посока... Да, тази посока искам да изчистим. Не ли е срам, че събираме капачки? По много теми можем да си задаваме въпросът къде е държавата. Където и да е, навсякъде има пропуски, навсякъде има пробойни, има теми специално в здравеопазването, където можем да говорим и за пропасти, без да преувеличаваме. И сме буквално изправени пред дилемата. Или събираме капачки и правим нещо, или нищо не правим и само... Седим и се питаме къде е държавата. Държавата продължава да се появи, нищо. Докато никой нищо не прави, но това е един от инструментите на обществото. Първо да се обедини около такива каузи и второ да оказва натиск. Да. По един или по друг начин той не е задължително да бъде агресивен и негативен, но да въздейства върху държавните органи, върху институциите, тези, които наистина им е отговорността. От друга страна можем да погледнем все пак в малко по-развитите и много по-развитите общества. Там пак има доброволчество, пак има общество, което се ангажира с различни каузи. Да, това в периферията. Там вече са... На по-друго ниво е доброволческата работа. Но тя никога не... Нито един за... момент в историята, било на нашето общество, било на други общества, доброволческата работа тя не е спирала. Да. И точно в такива слаби моменти пък взима своите пикове. Затова искам да разделим въпроса. Нещата. Да, аз разбирам доброволчеството е нещо свято, то съществува навсякъде, то е белег за цивилизованост на едно общество и така нататък. Но... говорим за нещата, които държавата трябва да направи и част от тях е изключително в нейните прерогативи осигуряването на здравеопазване, особено на детско здравеопазване. Затова искам да го изчистим не за друго, защото такива въпроси ще имате и за бъдеще. Не противоречат имате... нещата. Да, ние не казваме, че се изземват функциите на държавата, не казваме, че тя е... отпада като нейен ангажимент всичко това, но докато тя се вземе в ръце и започна да работят нещата по правилния начин, самата мисъл, че дали ще са ковиозите, дали ще са тези специализираните неонатологичните линейки, спасяват човешки, бебешки животи. Това е пред нас вече да не стои абсолютно никаква дилема дали да участваме в това нещо или да стоим и да чакаме. Вие просто участвате. Въпросът е с натиска сега, понеже споменахте за натиска. Това не е ли първата и основна задача на подобни сдружения да осъществява този целенасочен натиск върху държавата да седне и да почне да си върши работата?
Всъщност, не мога да ви отговоря точно на въпроса. Идеята ни, на нашия клуб е всъщност да обединим обществото. Тук да. Няма значение кой какви политически виждания има, кой какви социални и личностни убеждения, кой каква раса е. Тук просто идеята е да се обединим за една добра кауза. Да. Това е всъщност цялата идея. По никакъв начин не се изземва функцията на държавата. Дори напротив, надяваме се да дадем пример и по този начин най-накрая чиновниците... Въпросът е дали ще оказвате натиск? Не, не. Ние нямаме нищо политическо. Пряк натиск няма да оказваме. Аз използвах да, този термин, но той е в много по-широко понятие. По-скоро въздействие. Да бъде, да. Да. Приеман взаимодействие и диалог. И ако ще се третира като натиск, то да е в положителния смисъл. Зададох ви този въпрос, защото вие се занимавате отдавна с благотворителност и с доброволчество. Да, различни каузи са минали. И различни каузи са минали през вас. Имате изключително богат опит. И сигурно знаете, че тогава, когато говорим за благотворителност и за подобни инициативи, има такива личности в България, които издигат точно така тази теза, че всъщност целта ни е да принудим държавата с цялата си бюрократична машина да си влезе в правомощията, а не да събираме капачки и дребни стотинки. Нали, това е една от тезите на... И аз напълно подкрепям подобна теза, че точно гражданското общество трябва да покаже, че държавата трябва да влезе в... и чиновниците да влезат в своите функции. Именно. Именно, да. Защото решението на парче и със събирането на капачки и стотинки... Не, това със сигурност е временно. Да. Смисъл, временно. Да. Към момента това може да се направи от нас като общество. Тези, от които зависят другите управленческите решения, въпрос на политика, на виждане, на визия, на каквото ще да е, на стратегия. Те си имат техните длъжности. При тях вече не говорим за доброволчески почини. То си им е задължение, те си взимат заплата. Добре дошли са да си свършат работата. Изчистихме този въпрос. Да. Няма да се занимавате, няколко пъти повторихте, с политика. Не, дори държа да отбележа, че чиновете на Клуб за бъдеще Стара Загора, както и ние, категорично се разграничаваме от всякакви политически формации. Защо се пазите толкова от... Не, клубът просто не искаме да се използва с политически цели. Клубът е чисто доброволчески. Как ще гарантирате за това? Как да гарантираме? Просто това нещо няма да бъде допуснато в клуба. Всеки да използва клуба за политическа цел. Това. Още от самото начало, в голямата, в националната група, се изказа това изискване да не се политизира нито една от акциите, от кампаниите, участията и всеки един заявил желанието си да влезе в този клуб. За нас означава, това е знак, че дори да естествено е нормално всеки да има пристрастия, убеждение, но влизайки в клуба, участвайки в дейности и инициативи, това остава на страна и единственото важно е да се свърши работата, която ни е събрала. Ако случайно в някой момент в бъдеще се проявят разни такива знаци. Да. Желание за употреба, да речем. Просто се разграничаваме, абстрахираме се. Защото такава структура, готова, както се казва, добре дошла за популизъм и за политическа употреба. Всъщност дори приехме... В година на избори също така сме. При учредяването дори приехме етичен кодекс, в който... То вече стана така, че в годината има по няколко избора. Поне два. Не можем постоянно да се съобразяваме с това, че да някой някъде... Казвам това, защото политиците обичат благотворителността. Имам предвид с такава цел. Затова казвам, че ще бъде изкусна хапка, подобна организация, която обхваща толкова много на населени места. На политиците никой не може да им забрани да припознават една или друга кауза. И да спомогнат тя да набере популярност, да успее колкото може повече. Но в същото време тяхната основна работа е да направят така, че подобни каузи, първо, да не съществуват, именно с работата им като политици,
И второ, да го правят по възможно най-чистия начин, ако ще се включват, да. А не за собствена лична изгода. Не за тази показност, която толкова дразни. Да. Да. Нагледали сме се. Може би ще има и още какво да видим. Включително и вчера е така. Да, продължаваме да... Добре, изчистихме тази тема, че няма да позволите да се ползва за политическа употреба. Ще направим всичко възможно да не се използва, да, политически. Добре, сега да кажем няколко думички за това какви хора всъщност обедини този клуб. Това са тези лица, които видях и тези имена са. Те са много малка вие част. Вие сте с много богат тези, опит. Които в... дойдоха. Да. Да, ами всъщност... Обединила е на първо време, като всъщност, гледам от доброволците. Всичките чинове, които бяха на първата среща, са познати хора, свързани с доброволчеството. Всеки има своите разбирания и виждания, но както казах, обединението да правим добро и за Стара Загора, и за България е нашата основна цел. Какво е онова нещо, което ви подтиква да правите добро, да сте полезни, да го правите безвъзмезно? Ами най-кратко... То не е присъщо на всеки човек. Затова... Най-кратко мога да ви отговоря с един цитат, който видях е там в апаратната. Някои търсят щастието, другите го създават. Това е нещо. Да, напълно подкрепям аз. Няма нещо на този свят, което да те възпре да направиш добро, да помогнеш да протегнеш ръка. Добре, това е хубав отговор. Веднага се сещам за един филм, който съвсем скоро гледах и там бяха разделени. Човечеството беше разделено на две групи. Едните, които дават, другите, които само получават и взимат. Вие сте очевидно тези, които само дават. Ами за да има баланс във Вселената. Се някой трябва и да дава. И то не е просто е така едно даване. То е малко комплексно е в случая и с капачките, защото засяга темата с екологията, разделното събиране на отпадъците, да. Намаляването на това, което изчезва там по онзи тревист път на управление на отпадъците. Засяга чисто човешките взаимоотношения. Колкото и да, в каквото и състояние да си, колкото и да си казваш сам аз какво мога да направя, ами ето, 5 капачки можеш да отделиш, 2 кенчета можеш да отделиш, не е задължително дори ти да си ги изконсумирал, можеш просто да ги вземеш от земята, всъщност, където са изхвърлени. Това е най-богатия ви опит е свързан с събирането на капачките, нали така? Не само. Или ами, има не, и още. Аз малко да се върна, да, към да поизборите малко от това. Въпрос, който зададохте преди малко за това какви хора се събраха. Ами обикновени, нормални хора. Хора, които са били, са участвали, са се включвали по различни други предишни акции и инициативи. Било то за кръводаряването по същия начин. Защо се включвате в кръводаряването? Ми защото мога. Това е най-често срещан, най-обикновения, най-искрения отговор, който може да се получи. Защото нищо не пречи да помогнеш и то да помогнеш за запазването на живота. За други инициативи за събирането на средства, ето пак къде е държавата, но знаеки, че помагаш за запазването на един живот, било то на дете, било на млад човек, било на майка, няма значение на кого. Нищо не пречи, отнема много мъничко. И когато на едната страна, на везната, сложиш половин час от твоето време, малко усилия, а от другата страна знаеш, че стои живота, стои съдбата на един човек и на всички покрай него. То вече даже не говорим за везна. То е чисто цивилизационен искам, и еволюционен избор. Искам да допълня, че имало е много инициативи, в които сме участвали. Това са било за болни деца, за хора в неравностойно положение. Ами бяхте и в Карловските села, там помагахте също с възстановяване. Може... Да, искаме просто да афишираме тези неща. Но... Аз го казвам, да. Да, мисълта ми е друга, че за мен е много важно при благотрудността добрия пример. Аз винаги съм казал, че една кампания е успешна. Да речем, че 100 човека са се включили, от тях 5 човека да инициират нещо просто, значи кампанията е била успешна, без значение дали е събрала достатъчно. Тоест, привличането на хора, добрият пример и създаването на такова гражданско общество е всъщност успешната кампания. Добре, значи следващия ми въпрос е точно този, как привличате още хора при вас? Как ще привличате? Ами
Пример? Всъщност целта е да... Другото, което е, ние не привличаме, смисъл, ние не сме вождовете и да се търсим индианци, ама сега тук да свършим една работа. Да, ман от началници, деца ви много има достатъчно. Търсим и хора, които сами носят идеи как да си подобрим средата, било тя малката на ниво град или община, било то малко по-високо ниво. Точно тези идейните, креативните, които дори да нямат готова рецепта, да дойде да каже, аз знам как, ето това ще направим, да се опитва. Грешката е много полезен. Тоест основната цел, която ви събра капачките, събирането на капачките, обаче тук имате поле за изява в наместно ниво, да си предлагате идеи, да си предлагате идеи, да ги реализирате. Да, елате, заповядайте, разкажете за своята идея, ако се бере подкрепата на цялата група, не на нас. Всеки е свободен да дойде, да ви помогне, да предложи сам. Разбрах, че Катя Дянкова ви е секретар. Да, от Обществен дарителски фонд. Ами, Обществен дарителски фонд и Катя, дълго време са подпомагали националната кампания Капачки за бъдеще, още преди да се сформират тези филиали. Така, местните структури. Така че беше най-логичният избор. Да не говорим, че тя изнася изцяло помощта за украинските бежанци. Така че всички сте хора с опити, с каузи до сега постигнати. Общо колко човека успяхте да се съберете за... На първата среща бяхме 15 човека. Ами бяхме 15 човека, но то беше предколедно. Не всеки имаше възможност и то е най-нормалното нещо на света. Не всеки път, всеки ще има възможност. Групата вече е 200 и... Близо 300 човека всъщност към нощта, да. 200 и няколко. 200 и няколко човека да се съберем на едно място, малко ми се струва. И то особено за среща. Да. Просто вече те знаят, но тя ще мине срещата, след това в самата група ще се публикува. Какво се обсъжда, какви идеи са дадени, така че не е задължително. Видях, че вече сте предложили възможността да се обсъждат каузи, точно които така. Да си ги работим, да си ги работите. Аз казвам работим, защото и аз мисля, че всички ще участват, дори и медиите. Да казвам, че сега имате събитие вече създадено. Първото набелязали сме датата, събитие. Имаме точка върху която локация, която ще отидем и вече в зависимост от това. Почистване на парка Свети Игнатий Старозагорски. По-известен като Пиперка. Пиперка, да. И ако там няма особена нужда, в смисъл... Кой предложи това? Беше за сгласуване. Пуснахме в групата, всеки можеше да предлага локации, това събра най-голям процент. Какво още предлагаха хората? Освен почистването на този парк. Облагородяване на различни междублокови и всякакви градски пространства, кръводарителски акции. Но това са неща, които те предстоят на дневен ред. Сега за на 28 ще е почистване, след това ще е нещо друго. Но смятам, че това е правилният начин да се процедира, допитване до групата и кой където реши да се включи. Дай Боже да има дни, в които има и по няколко акции на няколко места, да имаме достатъчно хора. Това означава, че добре. Поставили сме за цел правят... минимум веднъж месечно да подкрепим някое место, т.е. да правим някоя местна инициатива. И вече идейно и отделно се подготвяме за пролетната национална кампания за капачки, която няма да е само капачки, а ще са и кенчета. А къде се събират самите капачки? Нека като да сме и полезни. Сега към момента всеки си събира в къщях си. Да. После... Имаме от наш доброволец разположено едно сърце, но което... Момичето е разположила преди много време, още преди изобщо да се зароди идеята за тези местните клубове. И там се събира под стадион на бюро Стефан Стамбулов. Точно така, да. В едно задбоково пространство се намира. Да, точно как беше адреса. Този район. Имаме за идея да разположим скоро тази година, тази пролет, още няколко съда и вече къде ще се събират, защото е много важен въпрос, докато дойде време за предаване. Тази суровина е
предстои да предстои се изчисти. Да, съвсем, да, съвсем в скоро време трябва да си намерим помещение, което не е задължително. В смисъл, то трябва да, да отговаря единствено на условието да е достъпно, да може да се внася там тези неща и да, да, да се заключва. В смисъл, да, дори и мазе е подходящо, но предстои да го обсъдим този добре. Въпрос. Финални думи, ако искате на, на финала на разговора нещо да кажете. Призовавам всеки гражданин, който желае да се включи в нашата инициатива, просто да заповяда. Имаме си Facebook група Капачки за бъдеще Стара Загора. Може да се запознае клуб с... за бъдеще, да, клуб за бъдеще. Освен това, на 17 януари се събираме. Имаме среща в сградата на ММЦ в 18.30, който желая да заповяда. Добре. Благодаря ви за участието. Създавайте го това бъдеще, не го очакайте само. Благодаря за участието и успех. Ще ви следим, както се казва, ще участваме. Да. Добре, хубав ден и на вас. Ние благодарим.